Когато имаш собствен бизнес. Когато целта е да постигнеш повече. Когато търсиш точното решение. Вземи кредит за малък и среден бизнес с фиксирана лихва за първата година. 7,5% в евро или 9% в лева. Райфайзенбанк. Твоята лична банка. Искам всеки ден да имам красива коса, сякаш излизам от фризьорски салон. Но това е възможно само с професионална грижа. Ето защо използвам Сайес. Разработен заедно с фризьори и тестван от тях за красива коса, като след фризьорски салон. А най-хубавото е, че мога да си го купя в магазините. На невероятна цена. Сайес. Професионална грижа на достъпна цена. А за дълга цъфтяща коса стилистът на Сайес препоръчва новия Сайес за грижа с подхранващо масло. Те усещат, когато ни е страх. Те усещат, когато сме тъжни. Нека ние да не забравяме да ги пазим от бълхи и кърлежи с Frontline Combo. Frontline Combo предпазва също и дома от яйцата и ларвите на бълхите. Frontline Combo. Защита, на която можете да се доверите. Потърсете при ветеринарен лекар. Виж, червило! Упс, не съм ли хубава? О, не, любимата ми Риза! Сега как ще отстраня това мазно петно, без да нараня тъканта? Изпробвайте новия течен Vanish Oxy Action. Той е съвсем безопасен, тъй като не съдържа хлор. Нанесете върху петното, нежно разтъркайте и неговата единствена формула с детектор за петна ще открие и отстрани всички петна. Дори и мазните. Всичко е чисто. Не забравяйте да добавяте Vanish при всяко пране. А сега мога ли да използвам твоите гримове? Докато бях в училище, научих много, наистина много полезни за живота неща. Така минаха 12 тежки години и стигнах до края. Краят на едно винаги е старт на нещо друго. Сега за мен обаче е важно този старт да е добър. А добър старт, това е Nokia X3. Мога да я взема от Хенди за 79 лева с MTEL Fitel и получавам 120 лева Fit премия всеки месец. Хенди, основен партньор на MTEL. Ела в магазините на Хенди, стани абонат на MTEL и спечели застраховка и имущество. В сравнение с обикновените хартии, Емека е по-здрава, изкрящо бяла и с едни от най-свежите аромати. И всичко това на супер цена. Изгодна, здрава, мека. Това е нашата Емека. Най-новото от Технополис. Само сега. Избери новия 42-инчов Full HD плазмен телевизор Panasonic Viera с цифров тунер, 400 Hz и 5 години гаранция. Сега на супер цена и подарък фотоапарат Panasonic. Технополис. Лесно е да избереш. В следващите 30 секунди ще чуете информация, която ще ви помогне да се избавите от болката. Силната и остра болка може да бъде победена от достатъчно силен лек. Диклак съдържа максимална доза диклофенак, достъпна без рецепта. Диклак концентрира своята сила директно върху източника на болка. Диклак – максимална сила при болка. От Сандос. Лекарствен продукт, съдържащ диклофенак. Без лекарско предписание за възрастни и деца над 6 години. Преди употреба прочетете листовката. Жените по целия свят се грижат за красотата си. Балсам номер 1 в света е Пантен. Шампуанът и балсамът Пантен правят косата по-силна до 10 пъти. Пантен. Силна коса, с която ще засияеш. Магията на Златна Прага. Град с безброй лица, който звучи по толкова различни начини. Наситен с богати аромати и изтънчени вкусове. Наслади се на Златна Прага сега с чаша Старопрамен. Изисканото допълнение към всяко добро ястие. Вкуси Старопрамен. Почувствай Златна Прага. Парченцата храна, които вашата съдомиялна машина не е измила, може да останат по чистите ви съдове. За истинска чистота и блясък използвайте Калгонит Quantum. Новата формула разтваря остатъците от храна, които просто изчезват. И остава само блясък и чистота. Това е просто миене на съдове, но ние вярваме, че заслужавате безупречни резултати. Quantum. Калгонит. Скоро ще се казва Финиш. Диамантено съвършенство. Очаквайте в Здравей България. Превърнали се страната ни в полицейска държава? Има ли прокурори влезли през задния вход? Градският прокурор на София Николай Кокинов. Здравей България в 7 без 15 по Нова. Не отражение, а самата действителност.